Обичайно оживените коридори в Медицинския университет Варна, изпълнени с весела глъчка на различни езици, сега са опустели. Пусти са дворът, учебните зали, спортния салон и дисекционните зали. Във връзка с решение на Народното събрание на Република България за обявяване на извънредно положение в страната, предвид пандемията с COVID-19 и заповед на ректора професор доктор Валентин Игнатов, обучението по всички специалности в Медицинския университет Варна премина изцяло в електронна среда. Дистанционното обучение стартира на платформата Blackboard, която преподаватели и студенти използват ежедневно и в нормални условия. Blackboard е електронната система за управление на учебния процес, придобита и инсталирана още през 2014 година в рамките на проект «Развитие на електронни форми на дистанционно обучение в системата на Медицинския университет Варна» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». През тези дни на социална изолация обаче тази платформа създава изключителни условия за така важния непосредствен контакт между студенти и преподаватели. Кое е мускула отдолу и това? Втори слой. Флексо-дигиторно-суперфициалис, точно така. Добре. Студентите участват активно и оценяват предоставените им възможности, за да бъде оползотворено добре това време. Ние си използваме така или иначе материалите от Blackboard, които те са си качени винаги, не е само от когато е извънредното положение, иначе материалите, които ни предоставят преподавателите в момента на упражнението, ние ги наблюдаваме. Всъщност, имаме достъп до тях от различни източници, така или иначе. Има много възможности, с които да комуникираме с студентите, имаме и обратна връзка реално към тях. Реално говориме, коментираме, пише под дъската зад мене, която е. Те ме гледат през тази камера. Ако има въпроси, си включват микрофона, задават ги. Аз им задавам въпроси, те си включват микрофона и отговарят на тях. Или допълнително могат да пишат в чата. Упражненията при мен е специално, защото знам, че колегите имат различни методи. Протичат горе-долу по същия начин. В смисъл, първо говориме теоретично нещата, след което ги показваме обектите, нали, по там, където трябва да се получи учебния материал, където трябва да се показват. Единственото нещо спрямо, когато се провеждат на живо, е, че когато са на живо, питам ги нещо и много по-бързо се отговаря, докато тук има забавяне, докато стигне до тях, после докато стигне до мене. Системата позволява включване на снимков материал и видеоматериал в полза на обучението. Ако пусна, нали, в друг прозорец, ето тук, ако пусна някакво видео, им дам share screen, те ще виждат каквото аз виждам. Предполагам, че и звук чуват. Допълнително в системата са качени още от преди да въведем дистантно обучение. Всичките лектори са си качили лекционните модули там. Студентите спокойно могат да влязат в удобно за тях време, да влязат, да си изгледат видео или PowerPoint презентацията. По този начин се провежда обучението на студентите в Медицинския университет Варна и по останалите дисциплини. Дистанционното обучение се провежда и на английски език за чуждестранните студенти. Въпреки успешно проведените часове, преподаватели и студенти очакват с нетърпение да се върнат в учебните зали, където могат да общуват в непосредствен контакт.